Добро утро! Епизод номер 835 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Боян Петров, темата за тази сутрин е желана обратна връзка. Най-вероятно ви се е случило да подходите с доверие и откритост тогава, когато се присъединяете към нов екип, но вместо да посрещнете или да получите реципрочно доверие, получавате мнителност, спестяване на информация, така въртене на очи, някакви странни погледи, т.е. вие влизате в желание, със желание да се присъедините, но усещате така една дистанция, някакъв буфер между вас и хората в екипа, в който се присъединявате. Но, възможно е да ви се случва и точно обратното, а именно да се присъедините малко по-колебливо, по-несигурно към някой нов екип, но пък да бъдете посрещнати изненадващо топло и приветливо. Да започнем от там, че реакцията към вас всъщност не е към вас, а към образа, който хората са си създали тогава, когато посрещат нов човек. И този образ е създаден на база естествено на предишния опит, а не на базата на настоящата обективна реалност. Така че, скъпи слушатели, негативното или позитивно отношение при посещане на нови хора в един екип много по-обективно показва вътрешния свят и нагласи на посрещащите, а не на посрещаните. И това е само в началото. Тогава, когато се присъединявате и съответно има по-позитивно, топло, приветливо или по-скоро някакво мнително и студено отношение. По-късно, с течение на времето, хората ще уникват штрихите от първоначално създадените си образи един за друг посредством регулярна и взаимно обратна връзка. И нещата, които правят обратната връзка наистина ефективна, е това тя да бъде навременна, конкретна, специфична, добронамерена, емоционално балансирана и така нататък. Но най-важното е нещо друго. И то е обратната връзка да бъде искрено желана. Ако не е желана, дори и да бъде идеално конструктивна, тя ще предизвика глуха защита и оправдания, а не импулс за подобрение. Така че, скъпи слушатели, истинският въпрос не е как да се дава конструктивна обратна връзка, който е важен, но не е, има нещо по-важно този въпрос, и то е как да се направи така, че всеки в екипа искрено да я желае. И това ще бъде моето послание към вас тази сутрин, а именно вие самия да влезете в обувките на човека, който искрено желае обратна връзка. Искрено. Ако искате проформа, ще получите проформа. Ако желаете искрено, така че преди да си фантазирате другите хора да искат да получат обратната ви връзка, направете точно обратното. Вие преминете през тези стъпки или през това емоционално състояние, дори ако щете, в което искрено искате обратна връзка и поискайте от 1-2-3 човека в рамките на няколко дни да видите какво ще се случи. Така че това беше за днес. Желана обратна връзка, епизод 835, и не става въпрос само за тогава, когато се присъединявате към нов екип, става въпрос естествено обратната връзка в по-широк контекст, когато в по-оперативен порядък се дава и се разчита на нея хората да бъдат отворени за нея. Фокусират се единствено и само върху това вие самия искрено да я искате. И да видите по какъв начин ще се промени дори и начин, по който хората ви я дават, когато искрено я търсите. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!